И здравейте хора, аз съм Динуар БГ и днес ще снимам на Асфалт Нитро. Кажи ми къде си го изпуснал? Аз ги спускам почти навсякъде. Купих си някакви нови коли. 2 нови коли, не някои. Да не решите, че са 3 или 5. Или даже повече. Сърби ме гърба. Почеш. На кое състезание са? На това. Просто да си печеля звездия и така. Ето, видяхте новата ми количка. Аз съм го пуснал на пълен звук, само че може да не се чува в клипа. Това е защото телефона ми внезапно се спира звука и така, не знам защо. На. Това явно като си го паднал, като си го щупил, се е повредил. Не. Той не ти извъни. Какво? Звъни ми. Тук при мен е тате, затова си говориме така. Накъде да тръгна? Опа! Един ма изпреварил. Не сега забелязвам. Аз съм на втора позиция, двама са пред... Сега ще блъсна някой, казвам ви. Ето, пред мене сами падна. Един се разби. Какво ми пука? Станах зелен. Goodbye, motherfucker. Блъскам се. Което не е много хубаво. Нали? Вау! Изоставих ги, хора. Тук ще увеличиха телевизора. Какво говориш? В YouTube говоря. Опа. Имам 5 секунди. Уиз. Ей, 1 секунда. Ау. Опа. Давай. Настигай ги. Алекс, настигай ги. Истинското ми име е Алекс, ако не знаете. Не, аз съм качил каката. Нитро! Мега Нитро. Мега. Ако сте ми гледали първия клип, знаете как наричам нитрата. С Rebel BG играхме. Сега ще видите тона, какво ще го направя. Бам. Изтресках го в стената. Опа. Един мисля, че ще ми изпревари. Не. Я. Мега Нитро! Сега от първият трябва да го блъснем. Не искам да завършвам в топ 3, искам в топ 2. Ама няма топ 2, така че топ 3. Какво да се прави, хора? Направете се, че не сте чували това. Хайде. Тя много и пари взима за тихи. Взех и фиша, и пари взима. 780. Искам 20. Искам 20 лева.
Да си купа мишка. Мишка, аз ще ви изловя да уловя на попис. Не такава мишка. Мишка за компютъра. Аз си имам мишка. Попис. Мишки за компютър. Къде? Спира първи една. Защо не ми подари една? Не съм да подарила, оба да се подарила. Как да игра Майнкрафт на компютъра ми, като няма мишка? Майнкрафт си игра само с мишка. Мега трудно е без така мишка си игра. Просто мега трудно. Ти отиди се за училище? Не. Не. Учебник ти трябва. Блъснете ме. Казвам им да ме блъсна за стана. О, зелен съм. Само да не се разбием в зелено. Ти си имаш чампич. Бам! Един елимира. Не, няма да скачам. Че ще изгубям време. Ти си отворих почтата. Не, аз взех бележката и за тебе и за мене, за водата дошла. И една твоя бележка тук отворих. Мих пред листата, хора. Не, приключих да съм зелен. Не, втора позиция. О, благодаря ти, май френд. Благодаря ти, че си зелен. И то пред мене ще ми благодари, защото ще го удари. И то ще стане зелен. Не, това не е честно. Не! Пета от пет. Пета позиция от 5 човека. Кажете. Четвърта позиция. Така, ма да се наваксвам позиция. Тия, които скочиха горе, се птаха хора. По-скоро този, който скочи. Сега ще го разбия, казвам. Дай. О, thank you. Ти ще ме изпревариш? И то си мисля, че ще ме изправа. Ужас. Втора позиция. Ще играли на компа. Извинете. Ям финети. Ще опитам да изсмукна шоколада. Затова се чува така. И това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви харесал. Ако така харесате, оставете. Видях колко пари спечелих. И ако ви харесате, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме гледате почти всеки ден. И чао!